А сега ще разгледаме малка част от най-популярните символи и знаци. Значението на цветовете. Червено. Цветът символ на любовта. Той е най-силният защитен цвят против уроки, според българските вярвания. Свързан е с живота, означава жизненост, символизира огъня и кръвта. Бяло. Означава чистота, светлина, невинност и също ново начало. Жълто. Символът на слънцето, живота и топлината. Означава благополучие, доброта, мъдрост и богатство. Оранжево. Свързваме го с творчество, топлина, радост и добро настроение. Зелено. Това е цветът на природата и растенията. Означава плодородие, младост, растеж. Вярва се, че носи успокоение и защита на дома. Синьо. Също е смятан за защитен цвят против уроки. Символ на небето и божествената закрила. Означава истина, вяра, спокойствие, духовна сила. Лилаво или виолетово. Свързва се с вътрешната сила и интуиция. Символ на благородство, мъдрост и духовност. Розово. Символизира лекота и хармония. Означава нежност, младост и женственост. Черно. Свързваме този цвят с тайна, непознато, мрак и тъмнина. Кафяво. Най-често го свързваме с земята, почвата и труда. Означава също корени, стабилност, дом и устойчивост. Значението на елементите. Кръг, без начало и край, означава завършеност, вечност, съвършенство, също и закрила. Спирала. Древен символ на енергията и ритъма на живота. Означава развитие, движение, прогрес, раждане и прераждане. Стилизиран растителен мотив. Символизира здраве, израстване и възход. Двойка симетрични спирали. Означава сила, издържливост, живот.